Здравейте хора, аз съм Поли и днес ще играем в чисто нов свят. Както вече съм ви казвала, контролите са ми разбъркани. И не знам защо тези растения дават пръчки, но аз мисля да сляза. Вот! Виждате ли това? Добре. Да се махаме от тук, защото може това нещо да ни погребе живи. Та ще събирам тези неща за пръчки и аз не знам за какво са ми, но якото е, че тук не е само това пустиня, ами има ето такова. Сега ще повървим малко да ви го покажа, малко бъгна стори, но пак бъгва, много мразя като бъгва и така. Ето това е. Оп. Така. Ето я зелената. Да. Стигнахме там. Добре, пак лагна. Но сега ще отидем да убием онази овца там и да съберем дърво. И така. Добре. Ама общо взето на доста як свят. Че да, хубав е. Ми да. Бива. Чисто нов свят е. Аз съм влизала един път. И съм играла за няколко секунди. За една-две минутки, за да го видя, да видя какво е. Един път умрях нарочно, защото ми беше просто... Исках да видя дали нещо ще стане или нещо подобно. Малко ми бъгна, но нищо. Че добре си. Стига толкова. Направим един крафтинг. И малко от това. Готово. Не ми трябва. Така. И значи сега ще сложим ето този крафтинг тук. И ще си направим очевидно брадвичка.
и кирка. Разбира се, за един меч, един да ми се размине. Така. Ще съберем дървото. И между другото, хора, май си намерих място, където да живея. Ще се изкача догоре. Въпреки, че нямам търсен. О, ето там овца. Опси. Еми нищо. Хайде. Сам моля, те не ме предавай. Сериозно ли? Нямаме. Къде отиде? Тъповца. На заребяваща си. Добре. Бевано трябва ми още едно. Добре хора, нямам батерия. И да проверя. Добре. Трябваше. Добре хора. Дърво. Маргаритки. Имам растения, които ми дават пръчки. Имам всякакви цветенца. Но нямам. Но просто нещо. И това е много тъпо. А пък просто нещо. Една овца. Трябва само едничка овца. Едничка. А пък то не ми дава една овца. Добре. Можех да имам точно, ако не бях умряла. Което беше много хубаво. Да. Така е. Там да се излива. И хора, така ще се скитаме, докато най-накрая не открием една овца и решим да си построим къща. Го открием. Една овца, поне в този епизод.
ще сме страшно. Ще съм страшно доволна, което надали ще стане. Добре. Но... Добре, хора, ще спра епизода. О, хора. Не. Няма да го спирам. Открий ги. О, колко съм радостна, че открих тези малки сладори. Вижте колко са сладки. Елате им при мама. Върве. Убия повече овце, защото... Добре, мисля да убием и сивовца. Ох, пък се все това. Изплашма. Едва. Ще убия още... Мога да ги изтрепя всички. Но понеже мога да ми трябват и за друго, ще си оставя няколко. Добре, хора. Сега на очакваната истина. Бам! И едно легло. Мога да се направя тайно. Така. Добре, хора. Това е яко място за живеенето. Ако чувате нещо, това е заради майка ми и как ми. Защото те се казват спокойно. Добре, ще съберем малко такова дърво. Но по-лесно можеше да стане с братва. Едното къде отиде? Добре, хора, аз пръчки в мене. О, много е. Добре, хора, мисля това да е за този епизод. Гледайте, абонирайте се, ако не сте го направили, и ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре и до скоро!